Здравейте отново, скъпи приятели от Остин в сърцето на щата Тексас с отговорите на вашите въпроси. Сега ще се спра на въпроси, които са останали малко в нашата електронна поща и касаят тълкуването на правилата, както и някои събития от последните състезания. Примерно Мартин Владимиров от Варна пише защо 10-секундното наказание на Нико Росберг в Малайзия не бе изтърпяно с допълнителен стоп, а времето трябваше да бъде добавено към общото му време и той имаше възможност да ликвидира тази дистанция. При положение, че наказанието се налага в заключителен етап на надпреварата, правилата позволяват един пилот да добави времето си в края на състезателната дистанция, която има. Още един подобен въпрос е на Ивайло Марков, който пък се интересува от това, защо Макс Верстапен не бе наказан, след като изпревари Кими Райконен в фаза на виртуален автомобил за сигурност и как така пък стана, че дистанцията от 25 секунди след рестартирането стигна до 17 секунди. Значи, първо, след като комисарите не наказаха Макс за тези действия, значи при всички случаи те са изтълкували неговото поведение като коректно от гледна точка на правилата, а пък дистанцията при движение във виртуален автомобил за сигурност е един елемент, върху който все още трябва да работи и FIA и самите пилоти, за да го използват по възможно най-добрия начин. Темпото в движението на виртуален сейфти кар е спрямо резултатите от петъчните тренировки, но пилотите биха могли да карат на ръба на позволеното или малко под този репит. Това, когато един пилот се движи с малко по-ниска скорост, отколкото правилата изискват, дистанцията между него и съперника му често пъти намалява. Независимо, че и двамата изпълняват изискването на FIA за движение в условията на виртуален сейфти кар. Затова често пъти дистанцията между двама пилоти не се запазва постоянно, а намалява или се увеличава в полза на един от двамата пилоти, просто защото той кара много по-близо до ръба, отколкото неговият конкурент. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.